Здрасти, сега ще играем играта на въпросите. Мама трябва да познава, а аз да казвам. Мамо, на колко години си? На 50, 60 или 70? На 50. Добре. Дали като малко си носила гердема или не? Носила съм диадема, да. Но колко пъти? Почти всеки ден. Добре. Мамо, дали ти като голяма и знаеш ли в коя година съм роден? Да, знам. В коя? 2017. Откъде позна? Знам. Добре. А дали момчетата си слагат червил? Не. Слагат си червил. Не е вярно, само момичетата са. Добре. Свърши играта на въпросите. Чао!